Здравейте хора, аз съм Еспикавър, тук сме на Иван, ето го там. И ще играем в на Skydust Minecraft сервера Assassin's Creed. Не знам какво прави, не знам какво се прави тук. Да, вижте ми. Ти си асасина, ти си асасина. Аз? И какво трябва да правя? Значи трябва да бягаш от нас. Къде да хода? Просто е така бягай. Значи трябва да убиваш там човечетата, които са, например, Red, Blue, White. Окей, значи... Да, между другото, скина ми, съм си стария скин, от който ми е, от първия профил, който снимах. Вижте го. Просто е подобрен. Почнахме. Да, Invisible Emerald, това предполагам, че там не видим, паднах някъде. Ото не ми взима демидж. Да знаеш, тук ние трябва да те убиеме, така че по-добре бягай. На къде? Където искаш. Обичам да съм асасин. Ама по покривите май трябва да скачвам доста. О, виждам някакви, виждам ви! Майко, беги! Ти къде си сега? Еми не знам. О, виждам. Трябва да се кача някой покрив. Асасин шоп. Какво е па това? Кактус, така. Аз нямам. Някакъв тук. О, не видим сам. Пуснах си Invisible Емералда. Smoke Bomb. Добре, по-добре да отида на безопасно. Ето за тебе. Шит. Видяхте! Не ми бягай. Умри. Точно да сте съм. Не можеш да ми избягаш. Дали? Не ме оцели. Шит. Стана не видим. Забелязах. Виждам къде ходиш, нали знаеш? Не. Виждаш ти. Изчезна ми. Знам. Трябва да убиеш тия човечетата, зелените. И най-различните, за да спечелиш. Ето ги, бе. Аз се фърлих от някъде. И как да го убия? Някакво оръжие поне да ми дадат. Убих едно. Така... Това мога ли да си взема? Не. Грей! Охо, къде си? Шет. Извинете само за този шум, просто малко... Охо, асасин! Здрасти! Не бягай! Не бягай! Няма да пусна избягаш. Да би казай, че избяга. Аз съм Invisible и съм някъде надолу. Ако падна във водата, умирам ли? Не. Идеално. Чао, Ванка. Спасих се. Помисли пак. Сега ще видиш комбо пядели. Къде ще? Май трябваше да го пускам сега. Сега ще вие къде се показваш. Видях. Съм доста по-напред от тебе, нали знаеш? Къде отиде, бе? Спокойно, няма да намериш. По-добре почвай да ги убиваш. Аз убих Грей. Ми убивай още. Като не свърши играта. Чай, аз стигнах до това на мапа. Я съм там. Откачалник! Invisible. Знаеш какво? Къде ще върви? Но ще намеря. Ти вече не би трябвало си Invisible. Не знам къде си. Дай бързо убивай ги, защото имаш там няколко минути. Не ме убивай, моля те, не ме убивай. Добре. Дай. Нали знаеш, че аз не мога да убия? Трябва ми поне 3. Да. И поне 5 минути трябва да убия. Аз се респаунах да те яд. Ти имаш без това 3 живота. Ти ме спаси и без това. Ти умря един път, Аз убих ли те? Не, баба ми. Извиняй. Къде знам, че мога да убия човек? Ко биш там, бе?
Да? Какво да? Ей, убих един. Виждам те. Стой там, където си. С едно приятелче идваме. Да стана невидим. Нямаш проблеми тук са. А сега добре ли се чувам? Давай, идеално. Къде ли може да си отишъл? Така искам аз да съм асасин човек. Видяхте. Здрасти! Get the road, Jack. Не. Get the road, Jack. Заклещен си! Умираш. Ева! Не! О, аз с пръчката ли те бия, бе? Умри, бе. Аз не мога да убия за Бога. Ама трябва да убием човечетата, не вас, нали? Да. Ти нас не можеш много да ни убиеш. Можеш и нас да ни убиеш, но се разпалваме. Какъв си ти, бе? Некъв тук. Yes! Един живот имаш. Гледам тук един от нашите пази жълт турко. Аз убих червеношко. 30. О! Не! Да не си го докоснал! Сериозно ли? Да пукнеш, да. Бати на Си бати педраса. Това е играта. Ай, бяхме само трима. Аре, искаш ли пак? Да, Защо? ти си асасина, да убия. Добре, и аз се надявам да съм асасин. Плиз да съм асасин. Ей, не съм аз. Стига, бе. Ама, аз за какво не почнах? Аз ливам. Така са лива тук, хуп ли се пише? Какво се пише? Не знам. Спаун. Лоби. Ела в арена 18. Чакай, аз излязох. Почнахме ние. Така са лива изобщо. Лоби пиши. Лоби. И you are on... Слепва сървъра. Направо. Наслепнах. И аз слепнах. Ето го Sky Server. Да, аз слепнах. Добре, айде давай ето тук. Извърнахме след техническите проблеми. Снимах 1000 игри. До сега. И сега дано не съм аз. Ти ли си? Не, някаква Фабиан. Добре, няма да лефтваш сега. Що да ти сна? Не ми пука. Никога не съм асасин. Аз бях 5 пъти и защо не е забавно. Ами, аз па съм само някакъв там, дет би трепе хора. Аз ти имам да защитавам червенушко. И явно този клип ще играем само на асасин. Не, вероятно. Мускетар. Но ние мускетар ли сме? Аз съм такъв. Така, пръчката ми е нокбак 3, нокбак 3. Да. Хубав енчант. Infinity 1, Breaking 3, Breaking 10, Infinity 1. Какъв хубав лък и някаква стрела, дето е някаква утра тъпата, поне флейм да ви сложи на меча, но асасинчо. Някакво момиче асасин. Къде го видя, бе? Его там на един покрив. On the roof. Айде, оцели го. Да. Чакай, бе. Чакай. Леко. Ще го Да не случи, защото той му е... Да. Аз го убих. Идвам. Шит. Избега. Къде? Его е тука. Его. Би го. Ето го. Той мирен. Аз почти го убих. Давай. Той бати идиота. Значи измътни се и спира. За тебе. Ето го там.
Сега ако се спаси, Дай. къде отиде? Его там, на дока. То честовете отваря, бати ме умника. Умря ли? Не, е инвизибълка. Таргетс. Ето го, ето го! Той умря един път. Ето го. Умря ли? Или... Не, инвизибъл, ма тогава го Отида да убие червенушко. биях. Бие сивушкото. Ето го! Виж, не те виждам ли? Сега ще... То държи крипърово яйце. Ние го пием. То това е шопа на Асасин. О, бихме го. Не бе, инвизибълка. Ето го там. Да го фанеме! Чакай, че такова да заслепим. Некво момиче тук умри. Аз не мога да тичам, нито пък да виждам надалеч. Ето го там. Къде? То сам са блайдна. Ето, падна в водата. За какво скочи там? Там ли? Защото той скочи на дока. Ето го, на кораба отива. Падай във водата. Дай го заобиколим. То си няма и да представя, че съм тук най-вероятно. Дай, тук ще го приклещиме. Къде е, бе? Камък. Оу, ес! Ей, аз го убих. Не, всички го убихме. Умря ли той? Добре. Спечелихме. Добре, чакай ти. Да, ние спечелим. Добре. Аре, някаква друга мини игра. Я чакай само последен път. Добре, аз левнах. Дай някаква друга игра, защото няма да играм само Асасин. Ти ако искаш, аз ще изчакам само... Само вие в началото, ако аз съм Асасин, ще ти затворя, ако не съм. Левствам. Добре, аз ти затварям. Сега си продължавам сам клипа, като... Изчакай. Какво да те изчакам? Какво, мамо? Добре. Секунда. Сашко, ти няма ли ако да празнуваш нова година, мале? След малко. Ние сега отиваме така. И мислим това всъщност да бъде от този клип, защото Иван не иска да бъде с нас и ще се видим в следващия клип. Чао!